знам бе. То отива за това. За Трявна. Не Трявна, ами Плачковци. Ей тук надолу Плачковци, пак там не го знам това на къде фаща. Ей тук по-нагоре има една беседка. А това идва от той. От Горно Изворово. И как се удариха и там си ба май. Не като паднаха ми, като минавах дървото. Мотора като се хлъзна по дървото и ме удари.